Здравейте! Днес искам да ви споделя за топлия шоколад на марката Мануел. Едно сладко изкушение в кутия, 1-килограмова кутия, която е метална, много готина, лесна за съхранение, не заемаща много място, а в същото време съдържа нещо, което ще достави огромно удоволствие на сетивата ви. Для всички, които обичат шоколад, топъл шоколад, това е продукт, който със сигурност няма да остане незапомнен и незабелязан. Един път купите ли го, ще искате отново и отново. Подходящ е както за големи, така и за малки. Аз лично консумирам този продукт, който е млечния шоколад. Прави си го с мляко на котлон, разбърквам с лъжичка, докато харесвам гъстотата, тъй като тук може сами да избирате колко продукт да сложите. Не са важни калориите, така че в случая аз си го правя с мляко. Има клиенти, които казват, че предпочитат с вода, по една или друга причина. За мен шоколада с мляко е безспорно най-вкусният шоколад, така че препоръчвам ви от сърце да го опитате и след това да споделите в коментар дали ви е харесал.